всичките сини срещу всички бели, от двойки и е много важно. Браво, бяло. Аха, първи. Ето, с около 5 минути някъде само преди вас. Старт! Ето пак с върха на пръстите, вместо хубаво с вътрешната част. Браво, синьо! Добре и червено. Браво, добре, давай! Ето ме! Комуникация, поглеждане през рамо! Отвеждане хубаво страни, бърз дрибъл! Пас! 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 Браво, момчета! Давай, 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 давай! Може и по-добре, обаче! Може! Искам, искам да се... Спрехте да говорите! Ето ме! Така сме по време на матч, тишина! Браво! Ти избереш тая, аз трябва да влеза от тук. Целта ти е да ме заблудиш, да се разколебая, да закъснея и ти ако влезеш оттам, аз да закъснея и да успееш без да играеш един на един да минеш с дрибъл през вратичката. Разбра ли? Значи трябва да имам топка. Ето, упражнението започва с подаване, за да има овладяване. Айде, давай. Там ли избира? Добре. А, не си още везнал. Добре, браво бе, Матео! Оп, влизам и го блокирам. Ако успея, ако не, вече играем един-един. Разбрахме ли си? О, Ивето, тук имаше поемане, това, което е едната от темите. Браво! Добре, и тук не успяхме да стигнем до един-един. Успя да използва скоростта си. Искам на скорост да го пробвам. Въобще не гледа вас и той беше закъснял преди това. Добре, пак успя. Браво! Добре! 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 А, сега вече това е темпо по-високо от сутринта! Супер! Давай, давай, давай!